Господин Гогушев, Българо-Румънската търговско-индустриална камара изпрати предложения към институциите в България за улесняване на преминаването на Дунав мост в момента, в който там тече ремонт. Бихте ли ни запознали най-напред с тези предложения, както и с реакцията, която получихте на тях? Здравейте, много благодаря за отправената покана и за възможността да обсъдим важни теми и важни въпроси, които са свързани с българо-румънските отношения, най-вече в икономически план, тъй като ние сме търговска камара. Както и вие добре споменахте, считано от началото на юли месец тази година започна така дълго очакваният ремонт на Дунав мост, който, разбира се, е наложащ. То е необходим. Планува се от доста време. Така че при всички положения това е една правилна стъпка, която освен че би следвало да подобри в известна степен свързаността между двете държави, нали най-важното е, че тя ще доведе до доста по-голяма сигурност на съответно както на пътници, говорим за граждани, така ще доведе и за по-голяма сигурност на и на товарния превоз. Превоз, тъй като по Дунав мост, знаете, се извършва доста сериозен икономически обмен, не само между България и Румъния, но всъщност нали, това е една своеобразна врата и на Азия към България, в частност към Централна Европа по-скоро. Тоест, в частност и превоза, който се извършва в посока както Гърция към Централна Европа, минавайки през България и най-вече, разбира се, Турция и превозите в тази посока. Така че самия ремонт на моста е нещо изключително положително и нещо, което трябва да се приветства от всички и освен, че положително, то е наложащо. Така че по отношение на това нещо, нали, няма, не мисля, че би следвало да има две мнения по темата. Въпросът е начина по който се случи организацията на самия ремонт и сроковете, в които и сроковете, които са заложени за неговото извършване. След като направихме консултации с експерти в областта на пътното строителство и така нататък, мнението на експерти е, че всъщност заложения срок за ремонт на моста би могъл да бъде доста по-кратък. Тоест, той, че е наложим, това е ясно, че е важен за пътната безопасност, това е повече от сигурно, но въпросът е, че тъй като това е основна пътна артерия на свързаност между двете държави, нали, би могло да се положат повече усилия, както в предварителната организация на трафика, който да бъде поет по други маршрути, било то свързано най-вече с фериботния превоз. Така, разбира се, нали, да се скъсат и сроковете, тъй като в момента срокът, който е даден, е 2 години. Сега, смятам, че и ние като бизнес организация считаме, че не беше най-подходящия момент този ремонт да бъде почнат в началото на активния, и то не само на активния, но и на високия летен сезон. Защото винаги при румънски, нека да започна от там, румънският турист е доста важен за българския туристически сектор, особено за Северното Черноморие. Така че започването, създаване на една такава сериозна предпоставка за избягване на този маршрут и изобщо избягване на дестинацията България в началото на високия летен сезон, смятам, че беше грешно като вход. Би могло във всяка една организация, т.е. когато се прави някаква такава мащабна, такъв мащабен проект и мащабна организация, считаме, че това трябваше или да бъде започнато далеч преди началото на летния сезон, или да бъде започнато в неговия край. И обяснявам защо. Винаги при колкото и човек добре да планува определен процес, колкото и добре човек да го е премислил предварително, ако го е направил, разбира се, винаги когато един определен процес, т.е. взетите мерки за по-висока пропускливост на трасето, альтернативни маршрути и така нататък, винаги когато бъдат взети някакви мерки, те се разбират дали са достатъчно ефективни едва тогава, когато бъдат приложени в реалност. Тоест, ако самия ремонт беше започнат в есенния сезон, когато този трафик не е толкова интензивен и този маршрут не е толкова натоварен, това щеше да даде възможност както на българските власти, така и на румънските им колеги да видят дали в този процес е достатъчно добре премислен, дали той би могъл да бъде усъвършенстван и дали по някакъв начин променен.
с оглед по-добри резултати. И ако това се случи в един по-нисък сезон, вероятността да, нали, това да навреди на бизнеса, да навреди на туристическия сектор и така нататък е далеч по-малка. Защото ти го правиш в един доста по-ненатварен период, в който би могъл, ако си идентифицирал някакви пропуски, грешки или си намерил методи за подобрение, можеш да го направиш тогава, защото то, нали, това отнема време. Тоест, когато процесът е започнат и е приложен, отнема време човек да анализира какви са пропуските в него и какво би могло да бъде подобрено. И в момента това, което направихме ние, е всъщност да започнем, и то го направиха българските власти, всъщност да започнат ремонта в най-натоварения и най-високия сезон, в който ще им отнеме няколко седмици да видят дали това, което те са създали като организация и процес, всъщност е достатъчно работещо. Това смятаме, че би могло да можеше да бъде направено в есенния сезон. Защото така или иначе, ако, нали, ако приемем, че срока за изпълнение е 2 години, той при всички положения ще обхване 2 летни сезона. Но е по-добре да започне да тече в един по-нисък сезон, с по-нисък интензитет на трафика, а не в възможно най-високи. Така че ние като Румънска камера, като бизнес организация, в която членуват изключително много компании, най-вече от сферата на туризма, на логистиката и така нататък, ние подготвихме още месец и половина, може би бих казал, почти 2 даже, преди началото на въпросния ремонт, ние подготвихме едно становище, с което изразихме тези свои притеснения, което беше адресирано към Министерски съвет, ако трябва да бъдем откровен. Тоест, то беше на вниманието както на премьер-министъра, така и на съответни ресорни министри, които имат отношение към този проблем генерално. За съжаление, отново казвам, ние не получихме никаква обратна реакция от страна на властимащите по тази тема, както и във връзка с нашите предложения, които направихме, които, пак казвам, нали, те бяха много свързани, както и с заплащане на електронните такси по електронен път, а не редене на гишета и така нататък, нали, което ще облегчи трафика, но реално погледнато основния проблем идва отново, пак казвам, от първо започването в най-натоварения сезон и най-вече дългия срок за изпълнението. Така че ние като една от големите търговски камери в България, представляващи доста сериозни бизнеси, взехме становище по тази тема, но за съжаление нашите предложения не бяха взети предвид. Така че това е, което мога да кажа по тази тема. Добре, вие сте сравнително отскоро ръководител на Българо-румънската търговско-индустриална камара. Какви са амбициите ви за развитие на камарата? Ами, ще започна с това, че вече аз съм на председателския пост от близо 1 година. Амбициите за развитие на камерата са ни тя да бъде доста по-разпознаваема, с доста по-голяма представителност сред българския бизнес в Румъния и сред румънския бизнес в България. Така че мога да кажа, че камерата се развива в доста положителна посока за периода, в който аз съм председател и, разбира се, с подкрепата на управителния съвет на камерата и екипа, разбира се, най-вече на камерата. За тази почти 1 година ние сме успели да удвоиме броя на компаниите, които са наши членове. Това, което е безспорен успех, всъщност е, че ние сме, мисля, единствената търговска камера в България, в която почетни членове на нашия управителен съвет всъщност са и двамата посланници. Тоест, госпожа Брандуша Предеско, която е румънски посланник в България, даде своето съгласие тя да бъде почетен член на нашия управителен съвет. Същото се отнася и за посланник Лайков, който също прие тази покана, нали, което само по себе си показва първо силната легитимност на нашата организация, която припозната като основен партньор и от двете посолства, и показва силната подкрепа, която имаме от самите дипломатически представителства, тъй като в крайна сметка ние сме билитерална камера и за нас сътрудничеството и доброто партньорство с съответните посолства от изключителна важност.
Тук нека да направя едно така лек коментар по отношение на част от вашите въпроси. Ние вече не сме индустриална камара, а всъщност считано от май месец тази година Общото събрание промени и името на нашата организация. Преди бяхме Българо-румънска търговска промишлена палата, а към днешна дата вече ние сме Българо-румънска търговска камара. И заедно с това промененото име, заедно с увеличения брой на членове на управителния съвет, като приехме изключително български успешни предприемачи за членове на управителния съвет, тъй като го разширихме. Ние в момента работим по цялостна нова визуална идентичност на камерата, която ще бъде представена на българското общество в месец септември. Така че амбициите са ни свързани както с мащабиране на камерата и нейната по-голяма разпознаваемост, така и с силно активна позиция по различни теми, които касаят бизнеса от двете страни на река Дунав. Тоест, нашето призвание като камера е всъщност ние да първо да защитаваме интересите на нашите членове, които са много на брой, но втората основна вертикала, върху която работим, всъщност е подобряване на икономическата, както на микро, така и на макро ниво, икономическа среда за правене на бизнес от наши компании в Румъния и от румънски компании в България. Това се случва както чрез подкрепата на нашия екип във връзка с пазарни проучвания и доста допълнителни услуги и добавена стойност, която даваме за нашите членове. Това се случва и чрез взимане на отношения по важни теми, които касаят както бизнеса, така и обществото като цяло. Конкретен пример е именно изразеното от нас становище и мерки, които предложихме за подобряване процеса, по който ще се извърши ремонта на Дунав мост. Как оценявате степента на доверие към българския бизнес в Румъния и степента, до която български и румънски бизнесмени и фирми сътрудничат наистина помежду си и дори създават общи предприятия? Оценявам степента на доверие като висока. И бих казал, че това е един процес, който е претърпял своето развитие в годините. Преди 15-20 години не може да се каже, че доверието между двете бизнес общества от двете страни от Дунав всъщност е било кой знае колко високо, но във времето, ако ще чрез приемането и на двете държави едновременно в Европейския съюз и така нататък, всъщност доверието между двете бизнес общества значително се е подобрило и мога да кажа, че в момента е на изключително високо ниво. Свидетелство за това са, че голяма част от големите български компании, които оперират на румънския пазар, всъщност имат огромен пазарен дял. Да не кажа, дори че голяма част от тези компании и са водещи по пазарен дял в Румъния. Тоест, това показва високото доверие както на местния бизнес, това показва високото доверие и на обществото към българския бизнес. Смея да твърда, че същото е и в обратна посока. Тоест, има доста големи български, румънски предприятия, извинявайте, които оперират в България и те са доста добре приети от българския бизнес и от обществото. Имаме водещи компании, които оперират и на българския пазар с румънски капитали. Така че, при всички положения мога да кажа, че отношенията между двете държави са претърпяли своята метаморфоза и развитие в годините и то в изключително и само във възходяща и положителна посока. Така че на този етап аз считам, че тепърва след като това нещо е факт, защото то е процес, който от дълги години е свързан с много фактори, за да се достигне до този резултат, считам, че тепърва потенциала на българо-румънските отношения ще бъде развит в още по-голяма степен. Една от пречките пред развитие на този потенциал е факта, че България и Румъния са членове на Шенген, без да е премахнат граничния контрол по сухопътните им граници. И в този контекст от известно време се дискутира идеята дали те могат да премахнат самостоятелно този контрол, да направят нещо като, преди се казваше мини-Шенген, сега идеята е малко по-различна, просто премахване на контрола по сухопътните граници между България, Гърция и Румъния. Вашата камара преди време зае позиция против такава идея. Бихте ли аргументирали
какво се губи или какво не е добре в тази идея и какви са слабите и места? Отговорът на този въпрос е простичък и е в две основни посоки. Първата е абсолютно императивна. Тоест, съгласно европейското законодателство и европейските директиви и регламенти, такова понятие като мини Шенген няма как да бъде направено. Тоест, от чисто законодателна гледна точка, такова решение няма как да бъде взето от двете държави или от трите такива, ако включим и Гърция, тъй като то ще противоречи на европейското законодателство. Така че по тази тема императивно това нали, няма как да се случи. Второто, което е, смятаме ние като камера, ние винаги сме се борили за това да бъдем пълноправни членове на Шенген. Първо смятаме, че България и Румъния като две съседни и братски държави отговарят на критериите за да бъдат приети в Шенген. Освен това, ние не считаме, че следва да бъдем третирани по по-различен начин, по който бъдат се третирани нашите централно европейски партньори от Европейския съюз. Създаването на някаква подобна структура, която пак казвам, нека се върнем на това, че тя няма как да бъде правно издържана, но това, което се опитвам да кажа, че всъщност това ще постави България, Румъния, че видиш ли и Гърция в още по-голяма изолация. Обясняваме защо. В момента натиска от страна на европейските ни партньори, натиска от страна и на двете държави е в една доста висока степен. В случая, в който ние бяхме приети по въздушен Шенген, за воден Шенген дори не искам да коментирам, тъй като такъв на практика няма. В този случай напрежението по тази тема значително спадна. Както си спомняте, в последното тримесечие на миналата година, както от българска страна, така и от страна на нашите европейски партньори, които подкрепят тази идеята ние да сме пълноправни членове, това беше една от водещите новини и една от водещите теми, която се обсъждаше от всички. След като ние бяхме полуприети, получленове на шенгенското пространство, тази тема вече не е от водещите за нашите европейски партньори. Тоест, единственото, което се направи, е се изпусна напрежението, но реално резултат от това няма. Да, прекрасно е, пътувам в Европейския съюз, доста по-удобно е, когато сме във въздушния Шенген, но нека да не се заблуждаваме, че търговския трафик минава по сухопътните граници. Тоест, за нас като държава, да не говорим и като общество, и като граждани, значително по-водещо е приемането на двете държави по сухопътна граница. Така че, за съжаление, темата Шенген не се вижда да е толкова актуална, колкото беше последното тримесечие, защото последното тримесечие на миналата година ние се борихме за пълно приемане на Шенген. Получихме едно полуприемане, което доведе до едно изпускане на напрежението и в момента това не е водеща тема за нашите европейски партньори. Така че въпреки това се радвам, че поемайки Унгария, поемайки европейското председателство, всъщност, нали, тя каза, че ще върне темата Шенген отново на масата, но както се казва, нека да видим дали това е така. Добре, в последно време има и друга голяма тема, която тече в нашия регион, е енергийното сътрудничество. Говори се или дори се работи по изграждането на повече газови връзки. Тази седмица, например, София се подписа едно споразумение за предпроектно проучване, което да види дали има нужда от електрически далекопроводи между България, Румъния и други страни, с които тя граничи. В този контекст, как вашата камера се вписва в тази генерална тенденция за развитие на енергийните връзки в нашия регион, включително между България и Румъния, но и изобщо в Югоизточна Европа? Ами, ние като камера не бихме могли да се впишеме, но по-скоро бихме могли да изразиме мнение по тази тема и то е категорично. Консолидацията на енергийния пазар в Европа е нещо, което е положителна тенденция, тъй като балансът, зеления преход, балансът между
кафява економика, т.е. въглища, между зелената енергия, било то вятър или вода или слънце, всъщност доста се променя в последните години. А те първа най-сериозната промяна може би ще бъде в 24-25-26 година. В този ред на мисли, колкото по-изолирана е една държава от общия енергиен преход на Европа, толкова по-трудно би било. Тоест, по-високата степен на интеграция би довела до по-добри, както балансиращи, така и производствени мощности, по-добри решения за енергийно съхранение и, разбира се, по-голяма сигурност на пазара. Тъй като в 24-та година, а и 23-та година, помните, пазара на електрическа енергия е изключително волативен, което води до изключително големи проблеми, най-вече за бизнеса, тъй като, нали, потребителите още са на регулиран пазар. Тоест, консолидацията на пазара, изграждането на енергийна свързаност в по-голяма степен, било то включително и чрез газови, газопроводи и така нататък, всичко това би дало до един по-голям мащаб на системата и по-добро балансиране на тази система. Тъй като в момента да отделянето на определени държави, определени производствени мощности, липсата на възможност за реализация на енергия или за вкарване, за импорт-експорт на електрическа енергия. Аз не казвам, че такива, че няма такава свързаност или са такива механизми. Това, което казваме, че биха могли да се повишат и капацитетите, да се изградат нови системи за свързаност, които да дадат по-голяма възможност пазара да бъде регулиран по начин, по който да бъде в интерес на бизнеса. Така че ние като КАМА изцяло приветстваме подобни инициативи, разбира се, с каквото бихме могли да съдействаме за тяхната реализация, ще го направим. Добре, и вече повече от 2 години в Украина, една страна от нашия регион, съществува военен конфликт. Как се отразява войната в Украина на икономическите връзки между България и Румъния? При всички положения една война няма как да се отрази добре на икономиката, както на съответните воюващи държави, така и на икономиката на съседни, пък дори и по-далечни икономики. В този ред на мисли със сигурност не смятаме, че икономиката всъщност би била в доста по-добро положение и на двете държави при липсата на тази война. Причините за това са доста. Липсата на суровини в определени отрасли, нарушаване на supply chain в определени бизнес организации, изобщо и производствени предприятия и така нататък. Търсенето на алтернативни доставчици, понякога това търсене на определени доставчици води до по-висока цена на суровини, които се купуват. Разбира се, нали, когато говорим за икономика, суровините са, как да кажа, първоисточника, оттам има доста редица вторични ефекти, които стигат в края на деня, стигат до крайния потребител. Така че при всички положения, не само в чисто житейски, морален и културен и всякакъв план, нали, ние осъждаме и не смятаме, че това, което служи между Украина и Русия, осъждаме го изцяло, но чисто бизнес гледна точка също това води до своите негативни последици от двете страни на Дунав. И то не само, за целия регион.